Спаси Господи и запази моя духовен отец. Дарувай му душевно спасение и телесно здраве. Огради го с молитвите на светите ангели. Отстрани всеки, който му желая зло. Господи, не го осъждай, не го изпитвай заради моя греховен живот. Умножи духовните му дарования. Открий му, Господи, всичките ми прегрешения. Изпълни го с мъдрост, молитва и любов. По неговите свети молитви ми дарувай прошка на греховете, изправяне на живота и преуспяване в добродетелите. Изпрати му Твоите богати милости. Сподоби го, Господи, през този ден, през тази нощ, да се запази от грях. Убеди неговите плътски и безплътни врагове, видими и невидими. Избави го от лукави и неправедни човеци. Запази неговото паство до последния му дъх, за да достигнем в покаяние тихия, безметежен живот. Господи, помени, посети, укрепи го и го запази за много години. О, пресладки Исусе, Ти си безкрайно свят, праведен и милосърден. Освети с Твоята святост, Моя духовен Отец, оправдай го с Твоята праведност, покри го с Твоето милосърдие, изцери го от болестите, Господи, Ти си не съединил на земята, не ни разделяй в небесното си царство и по Неговите свети молитви прости всичките ми прегрешения, прости прегрешенията и на всичките му духовни чада, защото си благ и човеколюбец. Амин. О, Пресветая Владичице, моя Дево Богородице, Царице на небето и земята, чуй душата ми, която зове към Теб, приеми моята грешна молба, пречиста Майко Божия, за моя духовен Отец. Винаги му бъди спътница и във всяко време го съпътствай, ограждай със светите ангели, укрепявай го, когато бодърства, запазвай го, когато спи, ободрявай го, когато унива, избавяй го от скърби, освобождавай го от клевети, повдигай го, когато е немощен, побеждавай воюващите против него и му помагай в смъртна опасност. Всеки дневно го показвай страшен за видимите и невидимите врагове, за да знаят, че той е твой раб, Майко Божия, родила Бога и Царя, на когото подобава чест и поклонение в вечни векове. Майко Божия, смекчи сърцата на злите човеци, въставащи против него. Ти виждаш трудовете и скърбите на моя отец. Ти едничка знаеш неговите скърби. Ти знаеш всички тайни на душата му. Погледни милостиво към него от небето. Облегчи страданията му. Покри го със своя покров. Посети го със своята небесна милост. Благослови делата му и му изпрати невидима помощ. О, Владичице, Богородице, по неговите свети молитви ми дай смирение, самоукорение, търпение, кротост, милосърдие, мълчание, целомъдрие и ме запази от всякакви беди и от всички видими и невидими врагове вовеки. Амин.